2 години в България и пак не ми е скучно. Всеки ден е изненада, понякога шумно, понякога тучно. Ник стича на училище със смях и нови другарчета. Аз гледам и се чудя, кога порасна това момиченце. С едите кимат, но дали да или не. Още гадая. А на пазара се връщам с нещо, дето не знам как се готвя. Приятели намерих и край мен и далеч зад екрана. Споделям живота си с тях, смекове, снимки, драма. Мечтая да уча хора, без да стъпвам по краката. Да се въртя в кръг, да като падна от смях в нощта. И ако тези 2 години ми донесоха толкова радост и мир, нека и следващите будат същите с любов и нови мечти.